Какво става, хора? Аз съм Иво и днес това е... Кой беше 8-ми епизод, ако не се лъжа, на Агарио. И днес ще играем само с този скин. Няма да се променяме. Ще играем. То само ме дебне. Ма няма да му стане номера. Не, може да ме изяде. Но то му го взем. Не, може да ме... То му изяде. Аз се отказа. Защото ги мързи. Но само да ида да изям някой. Уф, пада ми батерията и... О! Край! Хора, това просто... Без дисконт цъкнах нещо. Благодаря. Благодаря, че ме каниш. Айде, чао. Да се отмитам от тук. Охо! О! Дай ми малко храна. О, то са... Пъкна са. Яре, бе. Ще изпапам. А вече не мога да го изпапам. Мале. Ще ме изядат. Ох, не. То лъжец. Не. Малък съм. Охо, какво си имаме тук? Да се разделя ли? Няма го взям. Не, отказвам се. Охо, идехте ли, хора? Трябва да бегам. Ще ми седат не. Трябва... Не. Той аз имам проблеми с него. Не. Край, той ще се раздели и двамата и мене ще ми. Ай, чадоха ми малкото. Не. Они се раздели, трябва да го вземам бързо. Той го взядоха вече. Ето го, я мисля, ще разделиш, ме яде. Край. Убием. Как стане на 7 левел? Свършвам. Приключвам клипа, защото ще стане много. И между другото са, извинявайте, че не съм снимала толкова време, но нямах време, много бях заед. Имах тренировки, има други ден турнир по футбол, защото аз съм футболист. Играя в Ботов Козлодуй. Малкият отбор.
някакви ред, тъпи реклами. Мисля, още това е последната игра. То по-един, като ме изядох. Чакайте. Така. Ще ме изяде. Изядам. Аре, бе. Охо. Така, добре, ама някой ще ме изяде са. Какъв е този, аре, остави малко да се поям. После ме изящ. Дай ми. Така се храна. Глейт. Ох. Кобра. Ми изядоха му. Това е последна игра, сигурно хора. Ще свършвам. Също така и след 1 юни, може би след 2 или 3, след почти месец ще имам нов телефон. И ще имам нов канал, така че този ще го заряза. И в новият ми канал ще качвам ключата в FIFA 16 на Агариум, на каквито игри се сета. И също и така ми напишете в коментарите. С кой клип не си имам. Аре, искам да стана вече друг левел и да спирам. Не, просто искам да стана друг левел. Да всички ме ядат такова. Какво да ви кажа, хора? Не може да поя малко. Какво става тук, хора? Ще ме изяде. То ще се пръсне. Бик! Не може. То не може? Аз мога да вземам тоя. Ама тук има много голям. Значи... Последна игра. Със сигурност е последна. Да станем големи. Какво? Не мога да се вземам себе си. Тук се похапна малко. Хора, това ме изяде. Хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се ви хареса. Ако така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала. Кажете приятели се абонират за мен, аз също карам приятели. И лайкове от приятели. И това ще бъде за днес. Ще видим сигурно по-късно, ще снимам пак клипче.
Чао за сега и чао от мен. Чао.